финал на предаването поставяме с рубриката "Малките мислители". Днес децата търсят отговор на въпроса какво е това здравословен начин на живот. Нещо да правиш, което е здравословно за теб. Да ядеш плодове по принцип, ами да не ядеш много шоколад. Като майка ми, трябваше да я осигелим 5 дни без десерти. Защото тя много обича десерти. Защото ние един път искахме да си вземем шоколад и нямаше шоколад, защото и Вики пита: мамо, къде е шоколада? И тя каза, че е изяден, ама го изяде за един ден. Има ли общо шоколада с здравето? Ами, не само ябълката може да облегчи. Ами шоколада да се махне. И сиропчетата, защото шоколада и чипса не са по един месец на ден. По един път. Да, и не са полезни. Така завършва предаването "Знание БГ".